Аз съм Мариела. Аз Николина. Както всички от вас знаят, напоследък наднорменото тегло при децата, а и при възрастните е голям проблем. Затлъстяването води до множество болести при подрастващите, като захарен диабет и инсулинова резистентност. А колкото по-голям е проблема с натрупването на телесната маса, толкова повече се увеличава рискът от инсулт и сърдечен инфаркт при възраст. Единствено спортът и здравословното хранене могат да ни предпазят от всички нежелани ефекти и да ни направят по-здрави, финни и красиви. Това ние ви представяме чудесна възможност заедно да научим повече за балансираното хранене, като едновременно с това се забавляваме. Ще ви разкажа малко повече за правилата на това състезание. Всеки от вас ще има точно 30 минути, за да приготвите ястия. Предполагаме ясно, че се разделяте по цветове, а не по училища. Максимум,
Махаме това, слагаме сол, папичка. Да. И цялото месец. Прати се. Няма значение. Чинията ни са. Айде направим нещо. Да. Сложи сол. Маса само. Сложи. За да стане. Давай. Сложи много смело. Няма да сме бъдем. Пъвъчка е Сега, господин Миниев, ще определим печелившите. Заповядайте. На първо място се очерта отборът на Мандас Грозде с общо 52 точки. На второ място с 50 точки се очерта отбора на Лозови Сърми. И имаме равен резултат при плодова салата и зелен моркови или общо по 48 точки. Действително печелившите. Лозови Сърми. И сега да идва какво беше? Зелен моркови и какво беше? И плодова салата. Плодова салата. Добре дошли на гостите, тук всички вече са приятели. Поздравявам участниците, това, което направихте е много вкусно и изглежда красиво. Присъствам на най-вкусното състезание и това е огромно удоволствие за всички нас. Пожелавам ви успех, бъдете здрави, пожелавам ви весели, коледни и новогодишни празници и успех в този интересен, изключително перспективен и с очакване за нови срещни проекти. Поздравления и на добър час!